Здравейте, вие сте с Hotspot, как се казваш? Александра. Как ти викат? Алекс, Сани, Сашка? Санди. Санди, не познах. Кога ще поздравиш? Еми, всички мои приятели, които учат в немската, с Can't Hold Us. Чудесно, кажи ми нещо на немски. Аз не мога да говоря на немски. И нали учиш немската? Еми, малко съм... Ти си по-добре с физкултурата, нали? Да, там много ме бива направо. Добре, приемам. Кажи някой по-близък твой човек от там, имаш ли? Ми, Цвети Белорадска, защото е много ниска. Защото е много ниска? Да. Е, колко е ниска? Еми, около 1,50 м. Участва ли във Властелина на пръстените? Не, не, аз взеха за джудже, защото нямаш хубава брада. Била е още малка, да? Да.